уважаеми колеги! Знам, че си спомняте, че три пъти от тази трибуна Българската социалистическа партия, групата, внесе предложение по алинея 3 за, по член 53, алинея 3 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание за Закона за младежта. В него има въпроси, по които може да дебатираме и които са важни за нашите млади хора. Знаете, че миналата година имаше една среща във Варна и с участието на българския президент, в която стана ясно, че младите хора имат различни позиции, но общи искания по отношение на такъв закон за младежта. Именно поради тази причина ние настояваме, може би от 6 месеца насам, този закон да влезе и да се гледа тук от всички нас, за да можем да създадем условия за младите хора в България. Вътре има цяла глава и за доброволчеството и прочее и прочее. За да не оставаме с впечатлението, че Народното събрание на Република България неглижира проблемите на младите хора, ви призовавам да подкрепите предложението и да дебатираме по Закона за младежта. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Ченчев.